party. Hajmo! Видеозаснемане Цвети Продакшън. Айде, колеги, най-новия ключик на оркестър Галанси. Минимал, много оригинално. Айде, Стефчо, готов ли си с СМС, брати? Хайде, завърти се, много оригинално. Zavarti se, kanaramo, kanara, sotike velave. Kanaramo, kanara, sotike velave. Hajde zavarti se, zavarti se. Kanaramo, kanara, sotike velave. Kanaramo, kanara, sotike velave. Да направим едно тихо дуета, до сапаре да въртим и гюфека, за екрана поканата.
Още пари пристигат от младоженица за неговата прекрасна принцеса. За най-красивата булка. И така, кичека продължава. От младоженица за най-красивата булка. Един хубав кичек на оркестъра. Айде, Руша! Семейство на Бръджеви, здрави за всички гости! Продължаваме.